Здравейте от магазина Тодор Стор. Аз съм Тодор и официално искам да ви представя някои от моделите, които вече са налични в нашия шоурум. Първо искам да ви покажа този прекрасен Malaguti Dune 125 кубиков, оборудван с ABS и най-новите технологии за безопасност. Общо взето това е мотор за, бих казал, за всякакви терени, за разходка, достатъчно голяма задна седалка, така че спокойно може с половинка приятелка да се повозите, както по асфалтов, така и по черен път. Общо взето мотор за всеки ден. Другото, което искам да ви покажа и вече това, което е налично в нашия магазин, това са тези скутери на Malaguti, а именно моделите Mission 125 и 200. Като сами виждате най-вероятно, те са идентични. Разликата е само в кубатурата. За тези, за които бързат в градски условия, 200 кубикове е по-добър вариант. Разликата в цената е минимална. 125 кубиковия също е добър вариант, но бих казал и за малко по-начинаещи с мотоциклетите и скутерите. И нещо много важно, всички мотоциклети и скутери, които предлагаме с 24 месеца гаранция, безплатно обслужване и също така могат да бъдат взети на изплащане без първоначална вноска, което означава, че може да си карате чисто нов мотоциклет или скутер за по-малко от 200 лева на месец. Очакваме и още модели, всяка седмица пристигат, така че ще ви държим в течение. Благодаря ви и довиждане!